Здравейте, приятелчета! Правим един бърз мини влог, да видите на какво попаднах. Гледайте внимателно. Значи, кой има мерак, бате го направил. Помните бачонки, кратунки, съндачета, чашки, кой е зажаднял. Тук има един пазител. Мента, глок и валериан бих допълнил. Само където няма хладилник със студена мента, но това са подробности. Веднага ви казвам къде е това. Над Големо Белово, не повече от 5-6 км. Има го на картата, обозначено е. Знаме служили хората. Тук имаш огнище, който му се пече нещо. Ети долу пътя, който е към Юндола. Реката ти е долу. Тук има една пътечка, която свърши след малко. Всичко е по фъншуй тук. Ето долу пътя. Долу лека пропаст има. И тук хората си го направили смерак. Човечета, е там горе имаше един съндък. Стотинки се бират. Ети кратунки. Миньор. Утър. Ето тук випса парето. Хората са ви служили и соларни прожекторчета на солари. Айде, вълничи, да пазиш. Впечатлен съм. Долу като оставите колата на пътя, човек има не повече от между 5 и 10 минути пеша по пътечката. Зависи колко си кьопав и в каква физическа форма си. Те, които им се вие свят, ето служили са ви въженца да се държите. Бистра водица, кой зажадне, спираш и лочиш. Чудно. Камини мостче се образувало. Зимата сигурно е готино. Ей ти надолу, реката, далечината. Так. И така препоръчвам, който иска релакс. Зареждащо е място. Определено. Някой бая се е постарал. Предполагам от Голямо Белово, няма да чепръчено. Стълбички. Ето тук едно VIP кресло също. Син главок го пази. Добро. И долу има един кът за малки деца, има люлка. Ето дървена къщичка. И баба Яга. Оп, тук внимаваме по стъпалата. Да не ги вземе наведнъж. Ръката ще ви излъжа, коя не знам, признавам си. Готово. Ето тук по фъншуй. Това как се крепи. Няма да слагам камък да не го бутнем. Ето идват още хорица. Айде, приятелчета. Чао.